Ще пол има ли? Тя каза, че много хора и няма. Вика, аз днес като познах вика, който забележи, че ги няма, да пращам покани. Не може да не стигне от си на към края. Нищо ми няма да се даде. Някой искаш да се занимава по-скоро. Не, няма смисъл да е. Това е болесно, доктор не може да ти помогне за това. Освен ако не там е наркотици. Една марихуанка. Да. Или една бира, една добра да кажа. Да. Ако искаш, аз ще дойда да спам при вас, при теб. Не ли каза, че не мога? Еми, навагал съм. Ако ти стане нещо, ще ми звъниш и така. Аз и Вайс това не спя. Честно. С нощта поспахме предната вечер. Ти не искаш да спиш у нас? Не, благодаря. Никой не иска, нали? Няма още искам. Ще дойш ли? Да. Не просто откачи. Да? Знам. Кой ще откачи? Що? Сега възнамерявам, като се наям, да не да се прибере да се наям. Легни в кухня, като с някакъв филм гледа и да не се гледа. Аз съм учил майка. Уникално. За това са ньоки. Това е третия сос, който прави днес. Първите два трябваше да ги хвърли. Що? Не минаха ревизията на Атанас. Трябваше да дойда да ги изям. Шугам се ли си? Не, първият път го направи. Уникални са. Това с какви домати са прави? С домата е сок. Долу в дето са. С дворните домати. Сурови, настърбваш ги. Колко как ги правиш, кажи? Е, това е проблема всъщност. Не трябваше да ги изпитва толкова малко. Трябваше ли съм на по-дивели? На парченце. На парченце малко. Кво е това? Доматите. Това на ринделя направено? Мисля, че да. Защото аз предпочитам това. Друго, какво се слага вътре? Вперед между това много. Добре. Ами домати, чесън. Чесън, черен пипер, слага ли се? Манчи не. То всъщност колко ти е густо да е подправка? Не, не е подше, трябва да си много специфичен. Босилик, захар, малко обаче. Да, да го види си. Това е друго. Това е първо. Тихомира едно. Друго? Има ли големи букви? Не. Имам мисля, че още една съставка, но не си спомня. Ай, такова нещо мога да ям всеки ден и няма да ми бъде, честно така. Аз имам... един период от 2 месеца, в който съм ял всеки ден спагети. Къде ли ти? Шатите ли? Да. Ти тук беше чекава. Има ли интернет? Имаш някакъв прозорец отворен? Аз ще си отворя, но... Не бе, не, ползвай го на... И да излезна ли от почтата?
Слава на Gmail. Не, не дайте седеш, просто отивай на друг, друг адрес. Изгледам. Че ма няма нет. Има ли? Аз съм тук обувай и седми. Ами да. Но отключен ли е мощен звук? Не, не отключен, да. Ами да. Но ползва и наши. Що взяли са тези? Какво се викаш? Ньоки. Кое му е различното от макароните? Нещо форма. Ще са панделки. Няма ли да идеш повече? Аз да ням, напротив, всичко ще изям. Добре. Това е странен въпрос. Просто от мен никой не си, че ако мен от тук мога да заспи. Само... Не искаш ли да заспиш тук? Как му не може да спиш, да си поправи супер. Право ти така. Не, аз тъй или иначе няма да заспи, обаче мога като порта и жа и така. Супер густо. Нали? Тита не може да седи на такива. Няма, нет. Не са люлите много. Добре, тита няма. Йоки. Няма ли никак нет? Не. То си искам да ми пуснеш видеото. Ти оставиш компютъра за малко и после го оттакава и се проверява. Като се найдеш.
че аз съм отида, колкото им сипиш, всичко го изя. Ти що се чувстваш длъжна? Колкото си път, да го издеш. Ще си живот. Ще ми е еден. Много. Много хуя.